Това е мистерията на българските гласове. Сега за цяла България северняшка песен. Но как цяла България да чуе севера, когато в голям северен район като Плевен едва един на всеки трима пусна своя глас на последните парламентарни избори? Плевен, ти имаш супер глас. Хайде! България, ти имаш супер глас. Само го пусни на 9 юни, когато гласуваме за Народно събрание и Европейски парламент. Научи повече на azglasuvam.net.